Оставете ни душманите, не спират да говорят за мен и мојат баџанак. Какви сме били, што сме били, нека всички осъзнаят. Поздрав звучи од башта ви Чопар и мајка ви Николинка, за најдобрите си дъщери Зорка и Марија, и за внуците Нази и Мираја. За двамата баџанаци, Асан и Ванио, најдобрите зетове на цяла Стралџанска област. Срещу нас да тичате, няма да ни стигнете. Имаме пари, караме коли, имаме хубави жени. Зорка и Марија, срещу нас да тичате, няма да ни стигнете. Имаме пари, караме коли, имаме хубави жени. Зорка и Марија. Јаша бе, Ванио, и аз съм всичко на вас, много ви върви. Да ви завижда, там ви е таланта, силни хора сте, не ви трябва охрана. Няма кой да ви бутне, няма кой да ви пипне, класата ви няма кой да я стигне. Срещу нас да тичате, няма да ни стигнете. Имаме пари, караме коли, имаме хубави жени. Зорка и Марија, срещу нас да тичате, няма да ни стигнете. Имаме пари, караме коли, имаме хубави жени. Зорка и Марија. Најголемите мафиоти, двама луди босове, опълчат лимце, отиват си с счупени носове. Дори лъвове и вълци единаци трупат сметката само в стотачки. Айде Јаша, Ванио, Јаша, Асан, најдобри баџанаци. Еваре Вилеско, од Дујловове до Модоместе, најголемите мафиоти. Срещу нас да тичате, няма да ни стигнете. Имаме пари, караме коли,